Менайн Рави по ТВ 2, Архонт Вучков говори за църквата. А виж, по тази тема е много наясно. Трябва да ви кажа, че патриарх Максим непрекъснато отсъства така от редица събития, които са свързани с духовния облик на българския народ. Той се явява само 4-5 пъти на годината в храма Александър Невски. А пропуска такива събития като наградите на телевизия Планета. Срамота! Проповедите му са изключително скучни. Те са едно такова старческо, бих казал, глухо, монотонно каканижене на всеизвестните свети книги. Ами, да ви кажа често, професор Вучков, струва ми се неподходящо патриарха да разказва вицове. Абе, той човек, патриарх Максим, как малко не излезе от охлюната си черупка. Ма каква е та бруталност, бе, какво е това нахалство? Чучнал си на трона и не мърдаш от него, въпреки че си като замразен, направо и като изваден от хладилники и няма особена полза от теб. Да вземе да освободи място на младите и да издигнем новия патриарх Юлиан I Вучков, единствения! Ма каква е та бруталност, бе, какво е това нахалство? Чучнал си на трона и не мърдаш от него, въпреки че си като замразен и няма особена полза от тебе. Продължаваме разговора с професор Вучков, като малко изместим темата. Да си поговорим за порното. Такива гадости не се пускат никъде в големите национални телевизии на Съединените Американски щати. Такива порнографски или напълно порнографски телевизионни внушения, предавания и проче се пускат само по кабелните телевизии. Тоест много за ограничен кръг от хора. А тук са се разгащили тия телевизионни програми. Размахали са се. Размахали са се и нещо друго. Сещате се, което е под корема. Не разбрах. Кое е по-точно? Колената, сигурно. Под стомаха, под горната му част. Апендикса? Размахали са се и нещо друго. Сещате се, което е под корема. Под стомаха, под горната му част. И просто са загубили, извиняйте, всяко чувство направо за мярка. Много сложно стана. Нека включим някой зрител. Слушам ви, заповядайте. Бъдете жив и здрав. Все така да сте добър, да ни размивате и да ми лапате пата. Ами, добре, господине. Как му? Ама, мисля, че няма смисъл, тъй като ви сте налапали вашата. Професора иска да каже, че не е културно да се говори с пълна уста. Да сте добър, да ни размивате и да ми лапате пъката. Ами, добре, господине. Как му? Ама, мисля, че няма смисъл, тъй като ви сте налапали вашата. Следващия зрител. Днешното изказване беше пълно с парадокси и беше много смешно и глупаво от ваша страна. Следващия зрител. Само така! Само така! Никакъв шанс за подривните елементи! Абе, всеки има шанс да се изкаже, но първо трябва да се започне с добро. Просто искам да хора, повече хора да си излеят душата. Ало? Да, госпожо, да. Здравейте, господин Вучков. Здравейте. Много се радвам, че се свързах с вас. От много време ви гледам предаването и много ви харесвам. Благодаря ви. Направо ви обожавам. Пожелавам ви да сте жив и здрав и все така да водите такива хубави предавания. Ето как две добри думи изтоплиха сърцето на професора, но за кратко. И може ли да ви задам един въпрос? Заповядайте. Искам да направя с вас един хубав секс. Да. Ами секса е хубаво нещо. Вие искате, ма не знам дали аз ще искам. Трябва да ви видя. Абе, знае си цената, професора. Не е като да не подбира. Искам да направя с вас един хубав секс. Да. Ами секса е хубаво нещо. Вие искате, ма не знам дали аз ще искам. Трябва да ви видя. Шегувам се, драги зрители. Заповядайте, следващия зрител. Ей, голям си качи излезе. Значи всичко е било майтап, а? Само дето не го схванахме. Абе, той човек, патриарх Максим, как малко не излезе от охлюната си черупка. Проповедите му са изключително скучни. Те са едно такова старческо, бих казал, глухо, монотонно каканижене на всеизвестните свети книги. Шегувам се, драги зрители.